Ако не говорим на български с моя домакин, ще речете, че сме в Валенсия, но сме във Варна. И сега с главния готвач на испанския ресторант Бодега започваме нашата кратка обиколка из гастрономията на великата кулинарна държава Испания. Мирослав е нашия домакин, Мирослав Димитров. Точно така. България, от Варна ли си? Не, от Казанлък. Центъра на България. Да, близко е до Варна и до всякъде другаде. Реално погледнато Да. е така. С какво ще започнем нашите приключения тук? Ние ще започнем с едно рибно ястие, не толкова характерно за българската кухня. Филе от рибатон ще направим с нещо по-характерно за българската кухня. Салата с маринован боб. Значи отива рибата с боб. Да, рибата върви с всичко. А така популярната консерва закуска, близкото минало, която много се консумираше, боб, скумрия и други неща. Да, и нещо подобно. Да, добре. Така, да започнем. Предлагам аз да си направим първо боба и малко айоли ще направим също така. Какво или на българско казано майонеза. Точно така. С малко люти чушки или паста от люти чушки и накрая ще си запечем рибката, която отнема доста малко време, т.е. бързо ще стане. Да, доста малко и бързо, реално. Да, точно така. Като време. Добре, взимаме малко тъмен боб, малко бял боб. Може от консерва, може ако искам да си го сварим. Аз в случая обичам да използвам консерва, тъй като сърната се запазват по-добре. Нали, изглежда по-хубаво. Значи, може би около 100 грама от тъмен боб и 100 грама бял боб. Слагаме. Малко кориандър. Също една не много характерна за България подправка. Да, насам ела. Извинявам се. Няма нищо. Ето, малко кориандър ще сложим. Може би 3-4 стръкчета. Кориандър. И това е. Малко зелени подправки. Между тях малко мащерка, малко мащ. магданос и малко кориандър. Какво се случва с тях? Прязваме ги. Добре. Наситно и ги прибавяме към боба. В същото време една главичка лук след това ще прибавим. Червен, също нарязан наситно. Цялата ли каза? Да. Нека да има. Нека да има лук. А това сега топла гарнитура ли или е салата? Значи, принципно е салата, но също така може да бъде изтоплена. Според зависи от вкуса. Вече. Аз обичам да е студена, честно казано, така като дава един приятен контраст на топлата рибка. Значи, след като нарязахме и прибавихме лукчето и зелените подправки, една лъжичка чесново олио. Чесновото олио е просто леко запържен чесън в зехтин или в олио, според вкуса. Колко леко? Докато стане златисто кафяв? Да, златисто, но не повече от златисто кафяв, тъй като ако изгори, горчи. Не е хубаво, не е вкусно. Той ще развали цялата салата. Малко зехтинче, ако може. И малко балсамов оцет. И това е. Салатката разбъркваме. И естествено малко солчица и малко пипер, без което нищо не може. Сега може да си направим айолето или майонезката с пасатора. 2 яйца, половин скелетка чесън. Да. Това е подлучена майонеза. Нали така? Да. На български казано. Нещо подобно. Той в един от испанските диалекти думата подсказва, че става въпрос за чесън и мазнина. Да. Е доста характерно също така за испанската кухня айолетата. Айоли, да. Малко люта паста от люти чушки. В случая използваме чипотлени, което е тип мексиканска чушка люта. Може обикновена българска паста. Има вече, продават паста от люти чушки навсякъде. Или една люта лютеница. Да, също също така. Би било полезна в случая. Една лъжичка, 2 яйчеца. Фактически това е подлютен сос, да кажем, пикантен. Да, пикантно айоли. Пикантна подлучена майонеза. Точно, пикантна подлучена майонеза. Обяснено. И прибавяме малко зехтин, така като никоя майонеза не може да стане без зехтин или олио. Да. Може би 50 мл за 2 яйца, колко
Да, смятам, че добре. ще е достатъчно. Ако трябва, ще се добави. Трябва ще добавим. И може би още малко ще трябва да прибавим. Може би ще стане около 80-100 мл на тези две яйчеца. Ето, напълно готово е вече. Нашия сос айоли или, казано по-български, пикантна майонеза. Много добре звучи. Ще загряваме и леко тиганчето вече предварително за рибката. Специфичното приготвянето на рибатон, което също е много важно, да имаме добре загрят тиган. И рибата сама по себе си, тя не иска много обработка. Иска просто от всяка страна да бъде леко запечатана и това е, да е дори леко полусурова. Да, наистина. Сол, Повечето риби не трябва да се прекалява с изпичането или с варенето, или с каквато обработка се прилага. Малко мазнинка на тигана. Зехтин. Да, зехтин. Така популярният испански зехтин. Асейте де олива. И слагаме рибката. По колко минути от всяка страна? Това е стек от 200 грама или по-малко? Точно, около 200. плюс-минус 10 грама, но 200 грама стек. Тях ще няма да ги отбелязваме. Да. При добре загрят тиган, може би около минута от всяка страна би било напълно достатъчно. Добре. И да подготвим чинията за сервиране на това великолепно през това време. испанско ястие. И тук, Боб, Точно. докато ти гледаш рибата да не прегори, да не сбъркаме в правилото, аз слагам от фасула. Рибата ни е почти готова. Значи това, което искаме е просто лек цвят от всяка една страна да се получи, т.е. рибата да бъде леко загрята все пак. Нали? Да има една тънка ивица. Да има една червено. тънка ивица, която се вижда. Изключваме рибката. Вече може да я преместим на дъщицата, където може да се сервира и цяла. Аз обичам да я нарежа на няколко парченца, Да. тъй като изглежда по-добре за окото. Покажи ни как. А човек някой път преценява първо по това, което вижда. И след това по това, което яде. Ето, точно този цвят, нали, с леко запечен от двете страни, е това, което търсим. В случая за рибата тон. Ей, ти като решетка го направи това. Браво! И ето, това е нещо, съвсем което би радвало и окото, и по-различен. вкуса на всеки. Да. Не всичко е риба, обаче в испанската кухня има и много ястия за свинско месо. И след малко с Миро ще покажем типична рецепта с свинско. Но преди това тази. Рибатон с маринован боб и айоли. 200 грама стек от рибатон, 100 грама тъмен боб, 100 грама бял боб, 1 глава червен лук, 3-4 стръка кориандър, 3-4 стръка мащерка, 3-4 стръка магданоз, 1 чайна лъжица чесново олио, 1-2 чайни лъжици балсамов оцет, сол и черен пипер на вкус, зехтин. За майонезения сос айоли, 2 яйца, половински литка чесън, 1 чайна лъжица паста от люти чушки, 80 до 100 мл зехтин. Смесваме двата вида боб с нарязаните на ситно пресни подправки и червен лук. Поливаме с чесновото олио или запържена в малко олио с килитка чесън и балсамовия оцет. Разбъркваме добре всички съставки, поръсваме с сол и черен пипер. Пасираме всички съставки за соса айоли. Поръсваме филето от рибатон с сол и черен пипер, запечатваме го в загрятата мазнина за по 1 минута от всяка страна. Продължаваме да готвим с Мирослав Димитров. Темата е испанска кухня тук в България и не къде да е, в морската ни столица. С какво ще продължим, Миро? Продължаваме с свинско бонфиле с чурисо и типичен сос за Испания, сос ромеско. Много интересен сос. Не е много често срещан в България също така. Първо да почнем с соса, предлагам аз.
Както кажеш, ние само наблюдаваме, ако има нужда За да помагаме. соса ни трябват 2 чушчици, зелена, червена. Махаме, изчистваме чушчиците. Махаме мембранката и семките, естествено. Сос ромеско. Много вкусен, много подходящ за нашата кухня също, защото е с любими продукти, като чушки, чесън, комитлук или... Всичко е абсолютно познато на българина, просто може би самото поява на ядки в соса не е много типично за нас, като кухня национална, иначе всичко друго е доста близко до вкуса на българина. И сос подходящ както за месо, за зеленчуци, за картофи, за всичко подходящ. Много хубав сос. Нарязваме ги на типа на конкасето, малки купчета, дребни. За соса, това, което ни трябва, след като направим този тип конкасе от чушките, това ни е основата на този сос, ще сложим малко бадеми, малко чесън, малко магданос, зехтин, доматен сос също така. Пасирани домати или някакъв готов? Да, пасирани домати могат да бъдат или просто малко доматен сос, нали, който има направен някой от домат, пасиран. Нали, може и консерва да бъде използвана, но пак е хубаво да бъде пасирана, за да бъде соса по-гладък, да няма парчета в него. Ядките също ще бъдат леко запечени, пасирани с магданоса, с зехтина и това е. Добре, докато режем и останалите съставки, ти ще включиш котлона, ще сложиш малко зехтин. Няма как да не е испански. Не може испанска кухня с български. То няма, но... Сотираме чушките с малко лук, малко чесън. Да ги нарежем и тях, докато чакаме, за да не губим време, че съм нетърпелив да видим какво ще се получи от тези много любими на испанците. През това време може да пасираме бадемите. Бадемите. Да кажеш хубаво тънкостта как се белят. Бадемите, ако нямате белени бадеми, супер лесно, взимате си не белени, суров бадем в малко вряла вода за около 30 секунди и се бели, просто за секунди след това се бели. Много лесно е, ципичката му пада без проблеми. Леко се запича също така бадема, преди да го смелим. Добре. Нали? И след това с мила, бадемчето, малко магданос слагаме. 50 грама достатъчно ли е за една доза сос от бадемите? От бадемите, да. 40-50 грама, дори за 2 дозички, спокойно за 2 души е абсолютно достатъчно. Около 5 грама магданос или 2-3 стръкчета. Да, точно така. Малко зехтин също така е хубаво да сложим, тъй като по-лесно ще бъдат смлени, нали, в самото пасаторче. През това време може да сложим чушките а пък аз ще се тигана. взема с тази лесна работа. Мерси. Така добре ли е? Така е добре, да. Ставяме на страна. Малко сол, пепер на чушките. Значи след като сме сложили вече чушките и чесъна, прибавяме и ситно нарязания лук. Малко кромитлук. Да. Сега ти предлагаш една доза. За една порция правиш сос ромеско. Това в момента ще стане за 2 порции. Точно. За 2? Да, за 2 порции. Една главичка лук с по половин чушка зелена и червена. Това е почти готово. Трябва ни съвсем леко да омекне. Оставяме го на страна да изтини малко. След което ще го пасираме с останалите продукти, другите. И през това време може да си запечатаме месото. Добре, аз така размествам, за да е по-удобно. Мерси. Месото, сол, пепер, малко мазнина на тигана, нищо по-специално няма в него. Ето, слагай запечатваме го от всяка страна за около полуминутка и след това във фурната за около 5-6 минути, може би, да бъде завършено. Използваме свинско бонфиленце, тъй като е най-крехката част от свинското месо. Значи, след солта и пепера, който слагаме от двете страни, загряваме тигана добре. Слагаме свинското. Може би минутка и половина от всяка страна. Запечатаме месото, след което преместваме и го слагаме в фурната. С каква цел правиш това? Принципно, много хора запечатват месото с цел да не му изтекат соковете, които казват, че са така важни и го запазват крехко.
В момента има много спорове дали това е вярно, не е ли вярно, но самата карамелизация, според мен, която се получава от загретия тиган и месото, което когато го докосва, се получава много добър вкус, според мен. Ето, нашето свинско месо вече е изпечено във фурната за около 7-8 минутки на 200 градуса. Приблизително за това време би трябвало да е напълно готово. Оставяме го леко на страна и си довършваме в соса в този момент. Вече изтиналите чушчици. Прибавяме към сместа от магданоз, бадеми и чесън, която имаме тук в пасатора. И малко доматен сок, ако може да сложи. Може би 2 лъжички, 3 абсолютно достатъчни ще бъдат. Просто смлени домати, нали? Смлени домати. Това иде реч. Малко сол, малко черен пепер и още мъничко зехтинче. Хайде, ще капнем мъничко зехтин. Ето, ако може да ми асистираш. Сега ще сложа тези неща. Че си познавам мелничката. Плътно пюре ли трябва да се получи? Ами, според вкуса вече. Нали, аз обичам да не е толкова плътно, да е леко така да се усещат. Да хрупкат. Да, някои парчеца да хрупкат леко. И през това време аз само ще сложа чорисото. Отнема някъде не повече от около 30-40 секунди на тигана, тъй като е тънки парченца. Да, ти си свикнал всеки ден да готви с чорисо, но не всеки го познава. Нека да кажем сега какво е един това. от типичните, доста типичните испански деликатеси. Представлява салам, леко пикантен в повечето случаи, с доста наситен червен цвят, който идва от червения пипер, който също доста типично за испанската кухня. И така, може би само изчакаме леко да загрее за около 30 на секунда. Ето, съвсем малко време му трябва, тъй като тези парченца са доста тънички. Ами, следователно очакваш чинията, нали така? Да. Хайде сега да видим какво е замислил автора. Значи в случая използваме картофен галет. Тук го сервираме така, който всеки един може да си купи от магазини. А пък ако не може, да пържи картофки. Да, може и пържени картофки. Тези 3 галета нареждаме така. Върху тях запеченото чорисо. Сега от ромеското, може би в купичката. Ето тук да го извадим. Ето. И така, готовият соса не е точно сос, нали, който е гъст сос, всъщност не е рядък сос, извинявам се, който много често звучи, нали, когато човек чуе сос и очаква. Това е нещо като паста, дори леко, може би ромеското в този случай. И може би малко така, 1, 2, 3 канелки отгоре на самото. Много добра подредба имаш, браво. Фантазията работи с пълни сили. И това е. Бързо, месото? лесно. О, месото. Малко да го забрави. Ето го тук. Нищо да е, нормално. Понякога човек забравя в телевизионното готвене някои моменти. Да. Обаче аз помня, защото искам да опитам. И това, около което се въртяхме. Ето и самото месо. Нищо няма да остане незабелязано. Това е. Това е. Чудесно звучи. Аз си мисля да ви предложим сега рецептата, която от няколко важни компонента. И след това ще видим на практика какво представляват испанските тапас. Свинско филе с чорисо и сос ромеско. Необходими продукти за 2 порции. 200 грама свинско бонфиле, 5-6 филийки салам чорисо, сол и черен пипер на вкус, зехтин. За соса 2 чушки, зелена и червена, 40-50 грама бадеми, 2-3 супени лъжици доматен сос, 1 глава лук, 1 скилитка чесън, 3-4 стръка магданоз, 1 супена лъжица зехтин, сол и черен пипер на вкус. Приготвяме соса, почистваме чушките и ги нарязваме на малки купчета. Сотираме ги за кратко заедно с наситнените лук и чесън. Посоляваме, поръсваме с черен пипер. Изчакваме сместа да се охлади. Обелваме и запичаме за кратко бадемите. Пасираме ги заедно с магданоза и зехтина.
Разделяме филето на две, поръсваме с сол и черен пипер, запечатваме го в тиган по 1 минута от всяка страна. Дозапичаме за 7-8 минути във фурна, загрята на 200 градуса. Прибавяме изтиналите чушки към бадемовата смес. Прибавяме доматения сос, поръсваме с сол и черен пипер. Поливаме с струйка зехтин, пасираме отново. Запържваме за 30 секунди салама чорисо. Отсеждаме върху домакинска хартия. В чиния за сервиране подреждаме запеченото чорисо, соса ромеско и свинското бонфиле. Питаш ме, Ваня, какво е тапас? Това е тапас. Ето някои от нашите тапаси тук. Шишчета с чоризо върху боб, малко фоагра с трюфелова паста, кесадия, сушени сливи в бекон, малко канапета с типични испански мезета, някои тапенади и пълнени гъби с масло и галета върху наденички. И естествено, да не забравяме най-популярното испанско мезе, хамона, който е тук до нас. Сурово сушен бут с великолепен вкус. Да, наистина много добър. Точно както и в Елена го правят. И естествено всичко това полято с една хубава чаша студена сангрия. Приемам това условие с пълно единодушие. Добре? Ами в такъв случай много ти благодаря за отделеното внимание. За мен беше голямо удоволствие. За желанието да покажем част от богатата кулинария на Испания. Адиос, мучачо! И до нови срещи! Довиждане и до нови срещи, приятели!